изкараме тази игра в Майнкрафт и да видим за колко време... Чакай, не. Добре, бързо, да видим за колко време ще можем да изкопаем всичко това. Али да е с бедрок. Един диамант. Айде, втори опит ще направим. Ето го и втори опит. Нека да видим как ще се справим. И пак лава, да. И пак всичко стана в Яс Бедрок. Той не е Бедрок. Той е, как се казваха, бе? Пак един диамант. Ще направя трети опит. Трети опит. Давай да почваме. Сега ще видите най-бързата ръка в света. Май пак ще е един диамант. Четвърти опит. Нека да видим как ще се справим. Така, той после ще го чупя. Как се казваше, бе? Забравя името. Пак един. Последен опит ще направя. Така, последния опит. Защото вече не ми писна. Така. Айде. Чао от мен. Не, сега ще видите какво ще. Много се изервих и без да исках влезнах в Майнкрафт. Това ще е. Чао.